мога да свърша работата бързо, ефтино и качествено. Уловката е, че трябва да избереш най-много две от тези три. Понякога и даже само едно да избереш. Това е сентенция, която я прочетох в някакъв форум за Направи си сам и много ми харесва. Защото това е мисъл, как го кажа, това е идея, която разбива на пух и прах перфекционизма. Какво означава перфекционизма? Перфекционизмът е когато искаш да направиш нещо без да се съобразяваш с ограниченията на средата или на света. Примерно, ето някой е произвел тази кола. Тя не е идеална. Има много неща, които могат да се подобряват. Обаче, за да се подобряват още тези неща, е нужно още време, още усилия, още ресурси, още пари да се вливат, за да може да се разработи по-добра кола. Светът е такъв, че не може да чака във вечността една кола да бъде произведена. На хората им трябват коли тук и сега, в момента. Същото и с други видове дейности. Забелязал съм, че хора, които критикуват другите в определени области, много често са хора, които могат да си позволят да имат време или могат да си позволят финанси. Примерно, някой може да изкритикува моите видеа. Има много неща, които не са добре в моите видеа. Аз не изглеждам добре, звукът не е добре, картината не е добре, редакцията не е добре. Има много неща, които човек може да се хване за тези видеа и да каже, мога ги направиш по по-добър начин. Може. Обаче аз съм ограничен човек. Първо, че ги правя почти безплатно. Даже плащам, но аз плащам, никой не ми плаща, за да ги правя. Правя ги безплатно. Ограничено време използвам. Нямам 5 дена да ги правя. Аз трябва всеки ден да направя видео. Когато трябва всеки ден да направя видео, аз съм ограничен във времето. Не мога да си позволя да правя супер перфектните видеа. Е, сега си гледах едни стари видеа и малко съжалих, нали, за някои редакции, но там съм. Не мога, няма да се връщам назад. Някой ден, ако реша и тези видеа са наистина толкова важни, аз ще ги редактирам. Т.е. няма да ги редактирам, а ще ги снимам отново. Просто едно снимане ми отнема някакъв ресурс от време и не може да се случат веднага нещата. Това, което съм забелязал, е следното. Хора, които нямат много голяма заетост, критикуват хора, които имат голяма заетост в някакъв вид неглижиране на работата. Обаче, ако си човек, който върши много неща, ако си като мравчицата, за която бяхме споменали, мравчицата, ако сте виждали, тя не е перфекционист. Мравката хваща зрънцето, бута го тук, бута го там, не си казва, ех, да имах количка да я бутам, ех, някой с по-голям да я хване и с пръст да я премести, да премести семенцето. Не, мравката бута, дърпа, цапа се, чупи си крака, щупва семенцето, бута го и накрая то стига до където трябва. За да може другите мравчици да хапнат от него, майката да хапне и така нататък. Просто, когато човек върши работа, не може да си позволи да е перфекционист. Винаги има ограничения. Ние трябва като Божии хора да осъзнаваме нашите ограничения, дадени ни от Бога. Бог ни е дал да сме в капсуловани във времето. За разлика от него, Господ е извън времето, ние сме във времето. Ние сме капсуловани във времето. Нямаме 27 часа на денонощие, нямаме 30 000 часа на денонощие, ние дори 24 часа на денонощие нямаме, защото част от тези 24 ние трябва да спим. Друга част трябва да ядем и такива
поддържащи дейности и се оказва, че поне 10-12 часа са ти взети от тия 24 часа. Пътуване, излишно пътуване още няколко часа. Поне половината ден е в такъв вид дейности. Ние имаме около между 8 и 12 часа реални, в които да свършим някаква работа. Тоест ние сме ограничени във времето. Не можем да си позволиме да правим нещата по най-перфектния начин. Защото няма да ни стигне вечността, за да го направим. Второто нещо е, че ние сме ограничени в силите си. Колкото и да тренираме, колкото и да се поддържаме, човек има някакво ограничение в настоящия момент на своите сили и не може да направи повече от определено нещо. Има определен капацитет. Като казвам сили, то е и умствени сили, и физически сили, въобще за всякакъв вид способности. Имаме ограничения на способностите си. И трябва да правиме някаква преценка. Кога е момента аз с моите ограничени способности да се занимавам с дадена работа, дали не помисля начин как да я делегирам на друг или наистина важно в момента аз да я правя. Ограничени сме във времето, ограничени сме в и в парите си. Като казвам пари, парите са символ на всичко притежаемо, което имаме. Аз не притежавам целия свят, не притежавам милиарди. И да знаете, дори хората, които притежават милиарди, и те не могат да разполагат с тях както си искат. Защото, представете си, да речем Джеф Безос, който има не знам си колко милиарда, най-богатия човек на света. Не знам, скоро четох, че Елон Мъск го изпреварил. Все ми е тази кой е. Та, представете си един милиардер, който има няколко милиарда. Ами то тия няколко милиарда, те не са под възглавницата. Той не може да ги извади и да прави с тях каквото си иска. И тези милиарди дори някаква част дори не са и в пари. Някаква част може би са в пари, в някаква институция, банка или фонд или не знам си какво, но друга част са в конкретно активи, които този човек притежава. Джеф Безос може да е милиардер, може да е най-богатия човек на света, обаче неговите милиарди, ако тръгне да ги харчи, това, което може би може да се случи, е да срине акциите на Амазон. Тоест, той не може тук така да си вземе парите, които са в амазонски акции или в някакъв друг капитал, защото пазара е така създаден, че когато големият тръгне да прави нещо, малките изведнъж го виждат и почват и те да правят същото или си казват, ей, той продава акции на Амазон, значи е голяма, значи много зле, нещата са много зле в Амазон и затова падат акциите, примерно. Но пък някой може да иска да си купи акции от него, не знам. Въпросът е, че не може, не е толкова лесно изведнъж да извади 1 милиард и да си купи самолет или знам ли какво може да си купи за 1 милиард. Тоест, всеки човек има финансови проблеми, имуществени проблеми и ограничения. Дори най-богатия човек на света и той има финансови проблеми. Просто, ако твоите финансови проблеми са за 5 лева, неговите са за 50 милиарда. Може и за 500 милиарда да са, не знам. Ако той има 50 милиарда, може да иска да има 500 и за това да му е проблем. Така че, ограничени сме и трябва да имаме предвид, когато вършим една работа, да си направим, да си дадем равносметка в какво сме ограничени, за да можем по някакъв начин да пренаредиме, преструктурираме работата, така че въпреки ограничението нещата да се случват. Едно от нещата е, първото нещо е да приоритизираме. Кое ми е важно? На мен лично, кое ми е важно за тези видеа? Важно ми е те да се случват всеки ден. Да има процес на случване на видеото. И затова ги правя всеки ден. Скапани, нескапани, с телефона ги снимам. Имам си записвачка, записвам видеото. Ако нямах записвачка, ще ги снимам директно на телефона и фото се чуе. Такова. Записвачката ми дава някакво предимство, че мога да запиша по-хубав звук. И аз имам... Моята задача в момента е да пускам видеа. Имам си някаква идея с тези видеа. Някой ден може и вие да разберете каква е. Дано аз първо да я разбера преди вас. Та. Ограничени сме и по тази причина не можем да си позволим да бъдем перфекционисти. Аз съм такъв какъвто съм сега и трябва с моите си предимства и недостатъци да свърша необходимата работа.
Много време съм отлагал тези видеа точно заради перфекционизъм. Много други работи съм отлагал точно поради перфекционизъм. Аз искам да създам училище или нова образователна система и съм отлагал започването точно защото нямам всички необходими условия да ми се изпълняват. Аз не съм еродиран човек. Не съм широко такъв, как се казва, енциклопедична личност. Не съм и такъв, който да всява респект. Бях учител 2 години. Децата тотално не желаят да ме слушат. Тоест, аз искам да направя нещо, в което аз нямам необходимите способности и познания да го направя. Но имам видение за това какво трябва да стане. Имам идея какво може да стане. Знам, че е възможно. Знам, че с добра организация може да се случи. Аз, едното нещо, което вярвам е, че едно училище или система, която трябва да се направи образователна, те трябва да е изградена като организация, не като един човек. Един човек не може да направи нещо. Ако видите бизнес или система, която виси на един човек, значи тази система я пишете бегала. Трябва да има система, хора, които да действат заедно. Аз имам идеята за тази система, но, както говорихме в един друг клип, тя е в главата ми, аз трябва да я изкажа с устата си и да я напиша на лист. Когато я изкажа и я изпиша и я напиша, тогава тя е преминала през мозъчен процес на обработка и е малко повече аз самият съм я разбрал, отколкото преди да я напиша и да я кажа. Ограничен съм, но въпреки това смятам, че с правилната организация тези големи неща, които искам да се случат, ще се случат. Въпреки всичките негативи на характера ми, въпреки всичките лоши обстоятелства, които са около мен, въпреки липсата на пари, въпреки липсата на познание, което имам, въпреки липса на време, липса на ресурс и липса на сили. И на здравословен начин на живот водя, в смисъл такъв, че прекалявам с ядене на сладко, не се храня въобще читаво, но вярвам, че въпреки тези неща, при добра организация, без да съм перфекционист, т.е. ще се отцапаме по пътя малко, но ще се случат нещата.